това видео ще ви покажем как работи WinMac B2B и какви са разликите от програмата без база данни. Външният вид и начинът на попълване не са променени и се работи както до сега. След като се приключи с попълването на декларацията и е готова за подаване, вместо да се записва в файл с XML формат, декларацията се изпраща директно в системата на Агенция Митници чрез този бутон. Визуализира се прозорец, от който се избира електронния подпис, с който ще се подписва съобщението. Попълва се паролата и съобщението е вече подадено. Възможно е да се поиска въвеждането на паролата на електронния подпис повече от един път. Това се случва, когато има съобщения за получаване от системата на Агенция Митници за тази или друга декларация. Всеки път, когато се натисне бутона за изпращане, в клетка LRN се генерира код, който е уникален за дадената декларация. Също така, файлът се записва автоматично в базата данни. За да видите списъка с записаните в базата данни документи, отидете на база данни, списък с документите. Всеки документ се записва с LRN номера си, дата, часът на изпращане и всички останали реквизити. В списъка присъстват както подадените, така и получените съобщения. В синьо с тип BG515B са декларациите, които вече са изпратени. В жълто с тип BG906B са грешките към подадените декларации, които системата на Агенция Митници е върнала. Всяко съобщение си има идентификатор. По този идентификатор може да се разбере коя грешка за коя декларация отговаря. За да видите съдържанието на грешката, натиснете този бутон. С този бутон се проверява дали има отговор от системата на Агенция Митници. Ако има, ще се покаже прозорец за избор на електронен подпис. За повече информация отидете на сайта на Unisoft EOD.